Могилен град, Коприненият град, древни цивилизации, тракийски мистерии, езически ритуали, уникални гробници, скални църкви, град на епикурейци, вино и модерни развлечения. Свиленград – градът, който се намира на границата между България, Гърция и Турция. Всеки може да открие своето приключение, да се върне назад във времето, да се наслади на съхранената природа, да опита от местното вино, да спортува или да се отдаде на почивка и развлечение. Тук могат да бъдат открити следите на древни цивилизации още от времето на неолита. През бронзовата и желязната епоха този край е бил населяван от тракийското племе Удриси. Те са ни оставили скъпоценно наследство – купулната гробница край село Мезек. В Дромоса могат да бъдат видяни холографски изображения на намерените предмети, предимно златни и бронзови украшения. Гробницата е датирана от 4-3 век преди новата ера. Тя е една от най-внушителните и добре запазени гробници от микенски тип, открити в Тракия. На възвишението Калето се издигат впечатляващите руини на една от най-добре запазените средновековни крепости в Родопи. Строежът се отнася към времето на византийски император Алексий I Комни, 11-12 век, а съоръжението е функционирало до османското нашествие в края на 14 век. Днес духът на тази епоха е съживен от средновековен атракцион. Недалеч от тук се намират останките на средновековната кула Бокелон. На това място през 1205 година българите, предвождани от цар Калоян, разбиват кръстоносците начело с Балдуин I, което слага край на експанзията на Латинската империя на Балканите. Две скални църкви, едната край село Михалич, а другата край село Маточина, са изградени в смутните години на 10 век, когато на Балканите процъфтяват различни християнски ереси. Църквите са изсечени направо в скалата от монаси и отшелници с помощта на прости ръчни инструменти. За тези църкви се носят много легенди. По стените на църквата край село Михалич тече вода, за която се вярва, че е лековита. А местните хора разказват, че храмът се пази от две змии, които не допускат вътре хора с лоши помисли. Мостът Мустафа Паша над Марица, изграден е през 1529 година по проект на известния османски архитект Мимар Синан. Той е част от вакъфски комплекс, който е включвал керван сарай, джамия, чаршия и хамам. По-късно около комплекса възниква селище. Именно от него води началото си днешният Свиленград. Най-старото училище на Свиленград, Христо Поп Марков, функционира и до днес и участва в съвременният облик на града. Тук има няколко спортни площадки, които функционират денонощно и са пригодени за футбол, тенис, хандбал и волейбол. Колезденето тук е на особена почет. За велосипедистите има и специално изградени маршрути. Територията на община Свиленград попадат защитени местности и природни паркове, обитавани от редица редки защитени видове. А след обиколките на исторически паметници и природни красоти, гостите на Свиленград могат да се насладят на чаша превъзходно вино в някоя от избите на територията на общината. Богато минало, паметни битки, митични ритуали, древни съкровища, красива природа, съвременни забавления и качествени винарни. Всички те изграждат днешният облик на Свиленград, който ви очаква, за да ви разкаже своята неповторима история.
Thank you.